Ами шона. Не горе какво мина? Hello! В аквариума сме. Много яко. Казвам, то няма какво представлява. Много е добър. Голямата вечерта като си пиян. Скати сте. Много яко. Бате скати. Това нещо е много масивно. Е много грозна. Това ти било хубаво. Много гадна. От себе ви казвам, че трябва да се пуснем втори път на този тунел. Това ти било хубаво и между другото тя може да нападне. Какви зъби. Те се крие. Тук тия стъкла щупат ли са до там? Да не? В челюсти. Такива боксовски скитъри. Верно? Откъде знаеш, какво са немци? Държи ноти в път. Не казвам името. Да. Моля, скай нещо на камерата, бе. Просто нещо така казвам. Аз си ти викам, че втори път ще се пуснем на този на поне сигурно. Дидо Аликантчето е задължително. Защо? Защото минават различни неща всеки път. То вече виж го отсреща, виж ще направи кръг. И минават различни трябва да се пуснем. Къде сега всеки снима, брат. Там пред 10 години, това ще се добре, 20 евро вече се струва. Брат, сте снява. Сте изтрали? Взехме се повтаряме. Може да снимаш Дидо Аликантчето колко е лежера. Специално от Аликанте е нашия прак представител на Дидо Аликантчето. Здравей, Дидо. Харесва ли ти аквариума? Аквариума е добър. Супер е. Давам от 9 от 10. Като Валер Божин. Аз снимам рибите, ще са по-интересни от вас. Националният отбор и пак казвам, само най-двете повтаряне на думи.